Добър вечер на всички. Добре дошли, много ви благодаря на всички да сме заедно. Да се попаем и да се посвидим. Дами и господа, бокс. Проблеми, нека някой надалече от тук да ги вземе. Всеки нека да прави каквото си иска, без да пречи на
Дами и господа, Фокс! Искам да кажа някакви думи само. Извинявайте. Ще ги представя после тези хора, те са много готини, виждали сте ги много пъти. Те са творци наши така голями. Ще ви ги кажа после поименно. Искам само да благодаря, че сте дошли тази вечер, да отразиме това голямо събитие, раждането на тази банда Vox. Надявам се, че ще ви радваме с това, което правим от сърце, защото в крайна сметка ни е събрала музиката и любовта, да победим кризата и войната и всичките шитове, дето ни заобикалят. Надявам се да ви предадем любов, да ви е готино и още нещо. Целувки за всички. Дами и господа, Vox! Много яко. Еми така, рок-н-рол е жив. Ицо, що ми взела да водичка, ние си пием от една, виж какво нещо. Всичко е като преди. Искам да благодаря също много на Наско Янкулов, който ни помага, и на Вихър, които толкова така приеха радушно този състав, тази формация и решиха да ни помогнат изобщо да направим това нещо и този клип и всичките тези неща. Благодаря и на Адриана, много ти благодаря, тя е режисьорката, много як клип. Аплодисменти за клипа и режисьорката. Айде, браво! Направихме нещо свежо, нещо готино, нещо лятно. Сега като дойде зимата, поне да ни е топло и да ни е хубаво, нали? Ще ви спеем още една песен за любовта.